Привилек MIT97 е добре балансиран таблет, с който Компютър 2000 ще изкуши както потребителите на бюджет, така и другите, които просто търсят добро устройство, независимо от цената. Това е самият таблет. След малко ще се спрем на него. В стандартния комплект на MIT97 влиза таблет, който е с Unibody Form Factor, кратко ръководство и аксесуарите, които ще намерите в кутията. Това са зарядното, преходник към micro-USB към USB, това е женския преходник, в който може да слагате всякаква периферия, било то външен хард диск, клавиатура, мишка или картридер, както и други аксесуари. Следващият аксесуар в комплекта е micro-USB към USB кабела. Той служи за прехвърляне на данни и синхронизация. След това е USB хъба. Той е с 4 USB порта. Може да включите към него мишка, клавиатура, външен хард диск, картридер и други аксесуари, стига те да не надвишават консумацията на ток, която самия таблет може да подаде. Ето така се връзва и се поставя micro USB порта в самия таблет. С MIT97 получавате в комплект и тези стереослушалки, но те не са екипирани с микрофон за разговор, например по Skype. С стандартния комплект вие ще получите този хубав кълъф, който много добре пасва на таблета. Той е от неопрен и може да се пере, когато се зацапа, което е много добър плюс. Таблетът е изработен изцяло от полимери. Лицевата страна, гърба и страните са изцяло пластмасови. Това го прави доста лек, но и като цяло е възможно при натискане или усукване да чуете скърцания от корпуса, което е съвсем нормално. Лицето на таблета е изцяло окупирано от 9,7 инчовия IPS LCD екран. Най-отгоре може да видите VGA камерата за провеждане на видеоразговори. На гърба се намира втората 2 мегапикселова камера, с която може да заснемате и снимки. Гърбът на таблетът е леко скосен. Виждате как в краищата той се скосява. Това му придава добра ергономия и удобство, когато го държите в ръка. Пластмасата е податлива на дръскотини, така че ако държите таблета да ви е в отличен външен вид, ще е хубаво да внимавате къде го поставяте. Формите са заоблени, ръбовете са заоблени. На гърба може да видите в долната част, освен логото на Привилек, и високоговорителя на таблета. Отляво няма нищо. Също така няма никакви копчета или контроли от долната страна. За сметка на това, от горната страна на таблета са разположени on-off бутона и бутона за увеличаване и намаляване силата на звука. Най-много портове и слотове може да видите
от дясната страна на таблета 3,5 мм порт, датчикът за изтощена заредена батерия, USB порта, микрофона, това е HDMI порта, слота за micro SD карти и това е 3,5 мм жак, а това е слота за зареждане. Тук виждате, ако случайно се объркате и не знаете кое е точно за какво е, виждате тези пиктограми, които обясняват всеки един порт за какво служи. Privlec MID97 работи с Android операционна система версия 4.03 Ice Cream Sandwich. Има общо 5 екрана, основният екран, който виждате, и по 2 наляво и надясно. В лявата част виждате бутоните, които са активни в целият интерфейс на таблета, Back, Home бутона, последно отворени приложения и системни настройки, Wallpaper и Manage Apps секцията. В дясната част виждате часа, дали е вързан към Wi-Fi мрежа, състоянието на батерията. При едно натискане се появява повече информация. При 2 натискания се виждат вече и част от настройките, които са изведени в това бързо меню. В горния десен ъгъл се намира шортката за отваряне на всички приложения в таблета. На втората страница са уиджетите, които сте инсталирали на таблета. Виждате как се отварят. Поставянето на шорткъти става по познатия начин: привлачване на иконки от менюто към основния или други екрани. Обединяването на няколко иконки в една папка става с задържане и привлачване една върху друга. Изтриването на папка или на отделна иконка става с привлачване към горния десен ъгъл. Вграденият имейл клиент е лесен и интуитивен за работа и е просто превъзходен. Може да синхронизирате по няколко акаунта, като има и Combined View, където се обединяват наличните акаунти в една единствена папка. Масовите действия включват изтриване, преместване в папки, включително папките от онлайн имейл клиента и маркиране като фаворити. Единствената функция, която на иначе този превъзходен имейл клиент ми липсва, това е възможността избрано съобщение да бъде маркирано като спам. Браузърът показва стандартни HTML страници и има флаш поддръжка. Фаворитите и историята на отворените страници, букмаркване и търсене страница са на един клик разстояние. Има много възможности за настройка. Отварянето на нов таб в браузъра е също толкова лесно. Просто натискате плюс и избирате желаният адрес.
зумването в страница става или по познатият начин с pinch zoom, или с двойно почупване върху текстът, като нивото, на което се зумва текста, може да се определя от настройките. Гледането на флаш видеа е безпроблемно. В момента гледате 720p флаш видеоклип. Пробвах с 1080p, там вече има насичане. Привилек има VGA камера, разположена над Привилек логото, и втора мегапикселова камера, която е на гърба на таблета. Тя става и за видео заснемане и правене на снимки, въпреки че качеството е съвсем документално. Таблетът има мултимедиен плеер, който отговаря за отварянето на снимки, видео. Виждате интерфейса колко е интересен. Той обединява както видеоклиповете, така и снимките. Ето примерно как отваря снимки. Това са скриншоти в случая. От тук изтривате или споделяте. Видеогалерията по същия начин се сортира. Ето, сега ви пускам 1080p видеоклип. Без никакъв проблем таблетът може да плейва до 1080, а и повече клипове или видеофайлове с по-голяма резолюция. Без никакво забавяне, насичане, вижда се прекрасно, плеерът поддържа субтитри. Високоговорителя е много мощен, чува се прекрасно, но не злоупотребявате с максималната сила на звука, където има леко колебание вече.
Разбира се, може да ползвате и друг вид плеер, който, ако на вас повече ви допада. На мен лично MX Player повече ми харесва. Виждате колко много възможности и настройки има MX Player, също много добър плеер. Таблетът има стандартен аудиоплеер, същият, който имате и във вашия Android телефон. Същата подредба, възможности и интерфейс. Артисти, албуми, песни, плейлисти. Когато сте минимизирали плеера, отново може да се върнете от тук или от уиджетът. Може да търсите в интернет клипове чрез Search опцията или информация. Ето и клипа към песента, която избрахме да потърсим в Google. Android маркета, ето от последно отворени, сега ще го достъпнем. Това е място, откъдето ще сваляте приложение за устройството. Те са подредени в отделни секции, категории. Виждате какво е изобилие от приложения. Има игри и всякакви други полезни софтуери. Да го ползвате и за играене на игри. Angry Birds зарежда се бързо, плейва без насичане. Повечето игри няма да имате никакви проблеми с тях.
В MIT 97 има някои основни приложения като калкулатор, календар, часовник, файлов менеджер, ето това е microSD карта, която се намира в таблета. Неизменно Google Maps също е на разположение, може да търсите адреси, да проверявате points of interest. Въпреки че таблетът няма вграден GPS, той би трябвало да може чрез триангулация да вземе приблизителна позиция, на която се намирате в момента, но в случая това не стана. Все пак Google Maps е един хубав софтуер, който може да ползвате за ориентиране, намиране на адреси. Виждате колко бързо зарежда. В момента таблета е вързан към интернета на мобилния телефон и въпреки това може да се използва в движение много успешно. Privlec MIT 97 е един много успешен таблет, който Computer 2000 предложи на пазара. Най-важното нещо, което го прави атрактивна оферта, това е цената му от 450 лева. Това е крайна потребителска цена. MIT 97 е с много добре балансирана функционалност. Бърз е, има 1 ГГц процесор, може да гледате Full HD видеа, може да играете игри, може да разглеждате снимки. Таблетът има качествен капацитивен IPS екран. IPS LCD екрана е един съвременен екран, вижда се добре както на открито, така и на закрито, под различни ъгли, не губи цветове или контраст, виждате колко добре се справя. И не на последно място, в стандартният комплект влизат редица аксесуари, които получавате като бонус. Всички тези неща правят MIT 97 е една прекрасна оферта, която може да грабнете за само 450 лева. Определено това е една от най-хубавите оферти на Computer 2000, които до момента сме виждали на пазара.